Здравейте, аз съм Гиби от Сета. Истинското ми име не е Гиби от Сета, но преди правих клипчета Гиби, но дълна ми се фантазията и вече не правя клипчета Гиби от Сета, защото стана един гав в училище. Дълга история. Направих първи епизод вече на Гиби от Сета, но не го сейвнах. Даже го изтрих. Нещо, което търсих е вилиджери, защото се чудих дали да изтрия и да направя нов, но явно не е било нужно. Както виждате, супер яка находка. Наистина не съм правил нищо. Както виждате, просто дърво, две кирки, намерих две тикви и едната от тях я превърнах в семе. Една ябълка, която беше от едно дърво и наистина нищо. Но сега вече виждате нещо. Доста интересно нещо. Във всяко село, ако не се лъжа, има не точно съкровище, но има хубави неща. Може да има айрон, голд. Тук няма нищо. Има един чест с яки работи. Както ви казах, обсидиан. Направо невероятно. Добре, надявам се лага да не ви пречи да гледате, защото както виждате, вау! Тук има портал. Може би така ми се струва. Гати, така си прави къщи. Така не ми е за пръв път да виждам такива тъпи вилиджери. Добре, може да изгоня някой вилиджер и да си направя моя къща. Може и това да е моята къща, защото е брутално яко. Така, сетих аз портал. Сигурен съм, че има. Може и да няма. Аз си усещам. Пак. Добре, просто ще усиля звуците. Момент. И ако не ви пречи, че сменям езика на български, на мен просто ми е по-удобно. Ако искате пак да сменя езика на английски, просто коментирайте. Днес на много добро начало. Да, звуците. И така, няма да качвам много на често клипчета, но повярвайте, няма да правя 2-3 епизода. Много повече. Ще трябва поне над 100. Максимум 100 ще ми и ще спра. Защото много хора се канят да правят клипчета, но правят по 20 епизода. Е много готин Фузила. Мисля, че така се беше нарекал Фузила. Но сега трябваше да съм отгладня. Няма нищо. За сега малко ще поиграя на PS4. На Мики. Добре, аз ще се постарая да направя ферма. Като ги удара правят аре бе. И като бърза. Така. Бебчето, с което играя, ми позволява да минам през тях, да ги бутам, което е малко гадно, но и доста добре. Защото бутнах един ендерман в лава. Другото гадно е, че като си правих ферма от овце и бутнах овца в лава. И така, няма да намерим наистина нищо. Тук така ще го направя, че да не влизат вилички. Айде един виличар по-малко. Те нищо не правят наистина. Без ръки.
Речи излиза. Речи си ще убие. Добре, няма да хаби обсидиана. Мисля, че горе-долу ми като за портал, но не съм сигурен. Мисля, че ще ми трябва още. Съжалявам, че говоря толкова тихо, но сега се събудих и ми е лошо. Малко не съм добре. Така, това ще бъде моята къща. Като гледам, става ден. Май, или просто се лъжа. Така. Спряка къща. С много добро начало. Честът ще бъде тук. Вчера гледах много як филм Василия на празници. Не знам, може някой от вас да се огледа. Добре. Предпочитам повече моркови, отколкото жито. Но пък хляба дава доста. Между тук ще да се... Арби. Наистина за големия лак. Мога да трябва да приключвам.